Това, което прави впечатление, е, че президентът за пореден път демонстрира несъгласие с това, че законодателният орган работи, приема важни закони и решения за държавата, което явно противоречи на неговото разбиране за еднолично управление на държавата, каквото наблюдавахме през времето на управлението на служебните кабинети. Нещо повече, президентът за пореден път показва, че търси конфликт с Народното събрание с една единствена цел, а именно да отслаби стабилното парламентарно мнозинство, което има важната задача да провежда реформи, важни реформи. В тази връзка напомняме на президента, че съдиите, които той назначава от неговата квота, ги назначава еднолично. А процедурата, която Народното събрание проведе за избор на конституционни съдии, беше публична, прозрачна и открита. Тази публичност, прозрачност и откритост президентът също ще я дължи в момента, в който той трябва да назначи конституционни съдии от неговата квота. Ще я дължи на обществото тази откритост, а не просто да ги назначава еднолично. И в заключение призоваваме президентът да не оказва натиск на независимия конституционен съд. Благодаря ви.